О, това няма как да е истина. За съжаление има и такива хора, които чакат до последно и се случва точно това, което видяхте. А именно зъб, който е разклатен и е прораснал. Това прорастване се дължи на това, че костта се е стопила и връзките, които държат този зъб, всъщност са се разкъсали, но той се държи може би на 2 или 3 косъмчета от това да не падне. Но идват пациенти в това състояние, казвайки ми: докторе, моля те, спаси ми този зъб. Няма как да бъде спасен. И това, което ще стане като последствие усложнения от чакането на този пациент, е, че костта ще се стопи, най-малкото, ще се разместят зъбите и захапката ще затвори това място, което може би ще се освободи след като зъба бъде изваден. Как може това нещо да бъде разрешено? Когато зъба се извади на време, поставя се имплант, който да стимулира тази кост да спре да атрофира. Когато се натовари костта с имплант, се поставя на коронка, тогава резултатът ще бъде много по-добре за цялостната захапка и за всички съседни зъби. Затова, ако търсите спасение на зъбите, не идвайте в този стадий, а си запазете консултация още докато е време, докато вашите зъби все още не са се разклатили толкова сериозно.